И здравейте на всички зрители, които гледате това видео. Намираме се пред моето имение. Аз си го измислих, направих си го по моите дизайни. Това е басейна. Ограждението е нещо като трева. Това е тук е терасата. Тук като влезете от терасата. Това е лабиринт с книги. Някои си кажат, че е много просто, но като го обиколиш 2-3 пъти, почнеш да бързаш много и губиш ориентация. Оп. Тук са моите любими книги, тук са ми двете легла. Тук е нещо като тичане ли, разходки ли. Тук даже по-добре така ще го направя. Е така да е по-широко. По-ми хареса. Тук е трамплин. Нещо като за скак. И да си призная, на мен лично ми харесва, не знам за вас. Доста е хубаво. Дънера не ви го обясних. Факлата съм я сложила така за украшение, че като си седнете, да си оставите тук нещо, чашка, нещо. И някой, ако иска, може тук да се качи. И надявам се да ви е харесал клипа и до другия път. Чао, чао!